Става готини. Ние сме тук от Търново. С такова гледка. Айде, чао за сега. Взехме дъжче. Отиваме сега с 200 да пием кафе. Гледайте какъв асансьор има тук. Който беше бе като мен е малко странно от началото, ама иначе е готина гледката. И сега отиваме да пием кафенце някъде, оттам пак ще снимаме и по улицата с занаятите ще снимаме. Така че, следим с малко. Днеска времето е супер. Сега ще минем през улица с занаятите. Старинни къщи. Павета. И ще ви покажа нещо, ако има интересно в магазинчета, ако не, право да се пускаме към кафенцето. Ей си кажи здрасти. Да, как ти виждате? Кафе! Айде после. Ако искате да си вземете готини сувенирчета, тук е мястото. Тая уличка има много интересни, свързани с България, с бите неща, които може да вземете за подарък на вашите близки и приятели. Сядаме сега на кафенцето и ще се чуем с малко. И това е някакво много дебело път. Ще банички хапваме. Това е нещо огромно. Също Десто ще моля да се справи с нея. Ето ви воля да ви покажа една много готина гледка от тераса. Настрани се вижда целият град. И е много красиво. Днеска времето е по-добро, вчера беше много топло. Но след малко прекратяваме. Разходка къде отиваме на другото място, отиваме като трябва. Ще снимаме там. Чао за сега тега за гледка. Приятели, оставам ви с тази последна гледка, която се вижда тук. Царевец трапезица. Просто е прекрасно, който още не идва в Търново. Още сега палете и тръгвайте. Ние слагаме багажите в колата и отиваме към Трявна. Беше много готино и времето беше с нас. Това е, приятели. Хора, вече сме в Трявна.
Здравейте хора, вече сме в Трявна. Отбихме се тук до една къща, която горещо препоръчвам. Пълна с дърворазба. Изключително красиви неща, направени от дърво. Както виждате, гледката е страшна. Вижда се планината зад нас. Спокойно е, въздухът е много чист. Времето надяваме се да не вали. И така ще ви пуснем нещо още нататък от разходката ни. Продължаваме се, това ще седнем в едно кафе, където след като си изпиеш кафето, получаваш диплома за това, че си изпил кафе. Не знам какво е това, но продължаваме и ще видим, ще се чуем след малко. Чао, чао! Ето това е къщата с дърворазбата. Скаловата къща, питайте за нея, ще видите два тавана дърворазболни, много красиво, като слънца. Къщата е строена през 1804 година, така че непременно елате и посетете. Има много готини работи вътре. Казвам ви за кратко здрасти от тук. Ние продължаваме да търсим някъде къде е хапно. Просто е красиво впрочем. Интересни старинни къщи. Ако нещо такова ви интересува, това е мястото. Приятели, кафето на Бай Стоян се намираме. Тук ако дойдете, като си изпиете кафето, ще ви дадат грамота за видни умения в пиенето на кафе на пясък. Хапваме тук маслинки и е много готино. Малко предстои да тръгваме. И така, чао за сега. Еми, готини, прибрахме се най-сетне. Ако уморени, беше много приятно. Надявам се да ви е харесало, надявам се да сте забавлявали. Ако искате да направим още такива клипове, цъкнете лайк, пишете един коментари. И така, беше много приятно, надявам се и на вас. Всичко хубаво, чао, чао!